Добро утро. Епизод номер 738 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм План Петров. А темата за тази сутрин е токсична позитивност. Токсична позитивност. Спомняте си, ако сте слушали някои от предишните епизоди и особено този, който се нарича микролъжа, микролъжи, коя е най-често спрегната лъжа в работното пространство във ва вашия офис и не е само лъжа, която другите хора ви казват, но и тази, която и вие сами ми казвате и на себе си, и на хората около вас. Тази лъжа се, тя е в основата на тази токсична позитивност. Тази лъжа, микролъжа, се състои от две думи. И <laughs> беше много забавно в един скоршен тренинг, като задах този въпрос и една от, от участничките позна позна коя е тази микролъжа, без да е слушава подкаста от предишните издания. Но, замислете се, коя е лъжата от две думи, която най-често казвате на хората около вас и която е в основата на тази токсична позитивност. Тоест, под токсична позитивност имам предвид неавтентично добро настроение, неавтентичност, т.е. слага някаква маска на едно усмихнато човече, че всичко е ОК, okay, а е без да искам издалах. Всъщност, скъпи слушатели, най-честата лъжа на работното място, което, което се състои от две думи, е добре съм. Сега, това добре съм или токсичната позитивност, всъщност, пречи ще ви дам само два примера, в които може да ви пречи. На първо място, бидейки прекалено позитивен, нали, се прекали с нещо, което по принцип е хубав човек да бъде, в... Или, да бъде приветлив, усмихнат, ентусиазиран, да има някакъв така порив за работа. Или, това естествено не се отхвърля. Отхвърлям и по-скоро вниманието ви е да да се насочи към токсичната позитивност по-лесно ще забележат у себе си, така че нека вижте хората около вас, които са нон-стоп позитивни. Нищо, това, това, не е лошо нещо, но когато имате усещането, толкова позитивно, че има усещане за неавтентичност и за неискреност. А, това е друга от темите, на която наскоро обърнахме много по-дълбоко внимание. В а, един от тренингите беше, че хората оценяват това, когато менеджерите им са искрени, и откровени. Едва ли не обратното на тази искренност и откровеност, естествено е фалша, лицемерието и някаква форма на лицемерие, въпреки че е с много добро намерение, е позитив... прекалената т.е. Позити... позитивното отношение, което в един момент става токсично, най-голямата вреда от тази токсична а, позитивност е, че всъщност не давате а, реална. Реално послание към хората, с които работите, а, къде се намирате чисто ментално в момента или в ежедневието си. И това, което се случва, че хората около вас реагират не на, вашата, на вашия автентичен образ, на вашия, на вашия аз, те реагират на тази, това, тази токсична позитивност, която сте създали. И това да е тя да провокира реципрочна токсична позитивност и от другите хора. Тоест, как се окей okay, съм и аз съм окей, okay, така продължаваме. И всъщност това е първото нещо, че реално, когато хората общуват с вас, не общуват с вас, а с представата, която те са, те са се създали през тази токсична позитивност. И друго, друго, другото нещо, което е, може би, като страничен ефект от прекаляването с токсичната позитивност, е най-вероятно, че Хората ви претоварват, по-скоро естествено вие се претоварвате или а, в желанието си, примерно да откликнете бързо, бързо да съдействате. Това, което се случва е, че колкото по-бързо съдействате на колегите си или в някои случаи и на клиентите си, толкова зачестяват неоснователните искания към вас. Ще го повторя пак, защото е много важно. В един момент, ако почнете да забележите, че получавате неоснователни искания, може ли това да променим, може ли това да променим, и това е това, и това е това това, това, това. това стане една, едно винообразно, нон-стоп. Напред-назад, напър... почнете един пинг-понг с колегите си да правите, а, това може да е в резултат на неосъзната токсична позитивност, която имате, прекалено силно желание да откликвате, прекалено бързо желание и забележете с това е с най-добро намерение. Така че вредата, която може да създадете, просто е неоснователно очакване от другите около вас. Едва ли не, че нямате нищо друго, освен да се занимавате с тях. И това са двете неща, до които въ... само двете от многото неща. Естествено, ще, ще завърша с, въпроса в този епизод, така че да имате по за размисъл и някакво действие. Но двете неща, които ви споделя, бяха на първо място, че през прекалената позитивност, която вече стигне на ниво, до което става токсична, всъщност създавате образ и хората, когато общуват с вас, общуват с този фиктивен токсичен позитивизъм. И така, че нямате право да се сърдите, когато те не ви разбират, че сте проморени. Нямате проблем да се сърдите, когато а, сте претрупани с работа, нали, при положение, че сте супер позитивни с а, отворени обятия, следващите седми нови ангажименти. И второто нещо е, второто нещо, ще си го чуете, ако завъртите подкаста о, за втори път. Така че, въпросът, с който ви оставям, е на първо място да идентифицирате кой най-много се доближава от вашето обкръжение до тази токсична позитивност? И просто да забележите съвсем неутрално, без, няма нужда да осъждате човека, просто да забележите кой около вас в ва вашето работно обкръжение, така е като ролеви модел за токсична позитивност. И по какво пили... второто нещо е по какво си приличате с него. На някакво ниво дори не е нуждо, няма нужда да мислите какво да промените или какво да правите. Просто забежете човека с най-голяма токсична позитивност около вас и вижте какво общо имате с него. И почти автоматично ще ви се появи какво трябва да коригирате. Това беше за днес, епизод 738. Хубав ден, ви пожелавам и до скоро.